Проблема с канализацията, кога правя, започнае отгоре надоле. И ни приключи и така са си канализациите са си фандако. Цевите са поставени, това не е направено. Шахти има. Кой смее да разбива шахтите, па да се включва? Всекой сам не може, това трябва да си го вземе. Събранието за тази работа трябва да я изгрижи. Ама трябва така да е на този начин. Всекой аз да кътам там в шахтата, да набутам камъните в канализацията, това не е изправно. Това те това изпропадна, трябва и него да го поправят, ако може, ама не верувам. Това не верувам, че би дума. Нагло се селят от това, нема. Млади вече не има. Децата ще отдат некоя дете на школа, онова фанава света. Тия 4 години този градоначалник ни го знам, ни го познавам аз. Тук не се е явувал, па да дойде да види некош. Не се е това явувал. Аз го немам видено, а това живея там от другата страна. Трябва да е заминал некој, ще съм го видел. Канализацията за фата не направи. Не се направи. Това да може да влезне надоле канализацията. Не е направена. Пазичето горе-доле са по-направени. Не може и се да емети масло. Празни се селото. Народ нема. Народ бега, това е. Според вас, дали сте задоволен от работата на градоначалникът до сега? Па, задоволен. Човеко се труди. За колко е можел да постигне, толкова е. Човеко се труди. Ти редиш там, че по-добре ще видиш да... Кой će да работи там? То реда, копа, да мен, никой. Никой няма. И не може да се подобри. Няма как. Некој се е там се орало, се е с волове, се сме орали, се сме нарато знали, се е носило снопи, нарамо, вало. А сега кой će ти? Сега има трактор, па не će да посее. Не ще пензиите да покачат. Малечки пензии, най-ниските пензии, като социалци да сме. А да имаме по 30 години, по 30 отгоре на работа. Нищо, това не е да можеш да скупиш лекове. Проблеми няма има в това село, яга. Я това дупчи толкова ми така, я. Градоначалникът не е дойдил, само за избори че дойде, не е дойдил, яга. Това проблеми, колко искаш в това село. Това, що ти кажеш. Тя и континерите, това прегорели континери. Стари континери ми донесна, друго нищо. Само в изборите градоначалникът дойде. През негови жадници. Народът брашно не може да си купат, а всеки ден наскапува нафта това онова. Това е. Тая държава